Част от главната пешеходна улица в Русе с нощ остана тъмна. Участъка на улица Александровска между площад Елес Канет и Ханко Брат, който бе интегриран по проект преди две години, остана без осветление. Наш зрител ни изпрати кадри, които показват, че единствените работещи лампи по отсечката са тези на търговските обекти. Освен това, купчените сняг продължава да бъдат също толкова интегрирани по настилката на главната пешеходна зона на най-европейския град в България. В участъка между площадите Ханко Брат и Свобода обаче осветление има, макар и само от едната страна на улица Александровска. Коледната украса, която все още не е премахната, въпреки отдавна отминалите празници, също не работи, подобно на осветителните тела, на която е закрепена. Русенци с нетърпение следят кога само снегопочистването ще завърши и дали лампите ще светнат от само себе си или ще бъдат взети мерки, за да не се превърне центъра на Русе в място на тъмния свободен дух.